А Николаю Малинову и всем русофилам глубокий поклон. Огромное спасибо. Искам да подаря на Николай одно оружие, той да се бие до края. Един автомат Шпагин, с който стои Алеша там на Пловдива. И той да стои, той мирен автомат, не стреля, но един враг няма да издържи една руска водка. Напред! Ще стреляме с руска водка по врага и ще го сразиме. Така излизам. Искам с ног шибателна водка, да? Окей. Okay.